Нашето поколение е адски виновно, точно защото е повлияно от тези разбирания. И затова нашето поколение си хвърляше децата там да си се занимава с телефона, да си играе на компютъра. Аз съм много зает, защото трябва да работя, да изкарвам. Да, така е, всички трябваше да работим и да изкарваме пари, за да оцеляваме. Нали, нашето поколение, вместо да се вземе в ръце, да фане сопите и вилите и да изхвърли тия гадове, се чудеше как да оцелявах. Не беше важно училището, не беше важно образованието. Там училището, те учителите ще се оправят, но в същото време, откъде на къде, тоя учител ще бие детето ми, ще му дърпа ушите, ще му прави забележки и така нататък, защото аз виждаш ли... Кинг Конг.